аз съм Шаро Хекси, благодарение на ZoneBG днес ще успеем да направим ревю и анбоксинг на портативната колона Sony SRS. Искам да ви кажа, че може да използвате промокода HEX50 за цели 50% отстъпка на тон колоната. А сега, пичове, е време да започнем и с отварянето. Ето какво имаме тук. Първото е гаранционната карта. Както виждате или не виждате, аз ще ви кажа, срока на гаранцията е 24 месеца, което е 2 години. Това е самата кутийка. Сега ще отворим и да видим какво се крие вътре. Ето така. Хоп. Тук веднага имаме нещо, което не ме интересува. О, стеропор, боже! Ужас, колко го мразя! Ето я и самата колонка, сами може да видите колко е голяма. Сега ще отпечатя, за да я видите. Момент, ще използвам ножицата. Ето така. Хоп! Тук отново ще се наложи да я използвам. Доста добре е запечатана. И вуаля! Това е самата тон колонка. Ще чуем малко по-късно как звучи, а да видим сега какво още се крие в кутията. Така, леле мале. Тук имаме доста книжки, но едва ли на някои ще са му нужни, понеже то на колонката си има копчетата, написано е кое за какво си е и няма нужда да четете такива опътвания чак. Така, тук имаме зарядно. Още едно зарядно, понеже това е с за друг контакт. Не ги разбивам тия неща, но има и такива контакти. Това е, ако искате да си го свържете с телефон, понеже може да се свързва и с Bluetooth, но ако не желаете, има си и кабелче. И това тук отново е за зарядно, ако искате да си го свържете обаче с USB. Добре, пичове, сега е време да ви кажа и още малко за самата колонка. Например, тази колона може да ви осигури музика за цели 12 часа. Размерът на говорителите е 305 мм, а частотната характеристика варира от 20 Hz до 20 000. Сега, пичове, ще ви покажа как да си свържете колоната с телефона и освен това ще чуете малък тест. Естествено, включвате първо тон колоната, след което отивате в Bluetooth и активирате вашият Bluetooth. Намирате колонката и свързвате. Това е всичко, нямате нужда от допълнителни настройки. Единствено може да си контролирате звука от телефона или от колонката, съответно ако телефона е в джоба ви някъде. След което просто включвате каквото искате да слушате и се наслаждавате на звука. Това ще бъде всичко от това видео, надявам се колонката да ви хареса, ако така може да хареса този клип, да оставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк ще сложа към нея долу в описанието и освен това не забравяйте, може да използвате кода HEX50 за цели 50% на тази тон колонка. Благодаря, че гледахте и бай бай!